Здравейте, скъпи приятели, уважаеми зрители, ние сме чичаците от Механата и гостуваме на един наш познайник и много добър приятел и мой колега диджей Ванката от лейбъла, който вечера на работа и ще трябва да го нахраним, защото е социално слаб, живее на черен път и опитал се да го асфалтира с баластра, но не му се е получил. Искрено ви кажа, че е песента "Улицата на Преслава", вдъхновена от неговата улица, която се казва Иванчова поляна. А Ванката всъщност живее в едно вилно селище, което е извън регулация и се нарича Палековото. Така че ние сме в тях. Ето това, той ще ни го подари, тази катана. Я дай да ви. С това ще филираме едни пържолки, с които ще го нахраним. Чичо Митко току-що избяга от Дебелариума и хванал на гръцката граница, откраднал от доктор Емилова всичките ябълки и се опитал да ги продаде в Гърция. И му платихме сутринта гаранцията Apple в Дебелариума, като се е записал да го едува, занесъл 40 хлеба на валка и ги е продал по 10 евро парчето. И за да не го хванат е тръгнал да бяга, вземи този меч, че ме напряга. И оттам дойде гаранцията. И се усетил, че мога да откраде на доктор Емилова ябълките и да ги продаде в Гърция. И от Варна цепи за Петрич. И на Петричката граница на КПП-то го спикват с ябълките, които той не е знаел, че са с воден знак и са с телефон и звъни, $100 глава. И отиде. Продуцента. Той не е знаел, че ябълките са белязани с воден знак ДР-Емилова и така са го хванали на Петричката граница, като се опитал да плати рушвет с парите от хляба, който е продал, но не е се получило, да му платихме 780 евро и 43 цента гаранция. Така че ние сме чичаците от Механата и гостуваме на Ванката и ще готвим. Ванка, какво ще готвите? гладен ли си? Гладен съм винаги. Ти никога не си бил гладен. Винаги ядеш от магазина денонощния. Ама ние затова сега ще му сготвим. Ние затова сега ще изготвим да не ядеш, както казваше мама, сухоежбини. Надявам се да е вкусно. Ще е вкусно. Ще направим на Ванката едни страхотни пилешки пържоли от бут с запечен домат и моцарела. Много ще е вкусно. Сега ще му искаме тави, подправки, продукти. Чичо Митко ги донесе. От Петрич ги е взел. Да, от ареста. Не бе. Полицайите са го донесли. Значи кашкавала го взех така да моцарелата, айде да сме модерни. Да. Моцарелата аз взех от една бабичка от Петрохан. Беше оставена една маса, пържолите няма ти карам. Даже не е плащал. Още имам перош по мене, пържолите по трудния начин. За каква пилетата ли? Айко. Бе, за яйца да носи, нема да стане. Носачки? Носачки. Това ще не са свободно пасящи. Да. Ти имаш ли? Они беха. Имаш ли кокошчета? Все още не. Надявам се да си. Вземи си кокошчета. Взема 4 бройлера за огояване. Ама нови. Значи взимаш 4 бройлера, 4 бройлера за огояване. 2 носачки и вечер да трошиш кълкънца и... 4 бройлера за огояване. Ето бройлер, моля се. Ще ти кажам едно време... Едно дълго и шицко. Няма начин. Едно време нашите беха взели така бройлерчета за огояване, да си имаме, тураме по буркани и кога пиех, вече не пием много. Вечер се напием, истинско казвам си, нема, напиям се, излазвам от двора, прекинем един, оставим го бръже. За 3 часа съм го и опекал и съм се наял и съм се напил и съм заспал. Ама ти верно ли кажеш у вас? Да бе, какво ли не ни одеме за нощеска, за яйца, колко... Аз знаеш какво си мисля, като вика бием петела, аз си мисля, че такова. Това зависи колко съм се напил. Верно ни вика, няма и пише някъде по Фейсбук, каже, елате дом, вика, аз съм готвен. Ние дом се сбираме, още ще кажа по 30 човека. 30 човека, да. Аз, скъпи приятели, искам да ви кажа, че когато снимаме от такива места, от Северозапада, си позволяваме да говорим на диалект, защото сме в такъв район, така че за някои неща Мартин ще пусне субтитри, ако се налага. Дали, защото предполагам не знаете никаква бърбиняк, никаква фараш, ако се стигне до такива думи, ще трябва да ви ги превеждаме. Или кьопа войница, влачико, кружянка и задание. Поляк са, да. Поля ли са, бе? Малко. Абе, сухоежбани, това да... Сухоежбина, знаеш какво? Някакво сухо такова за прегущане. Къде трябва да се биеш оградите, мине. Иване, свърши ми кафето и си славам фащчетата и тая коса. Аз съм гледал, че тото си попушва и аз си попушва.
Тото не мога да стигнем. Ама и той не може да стигне на някои други работи. Кила особено мене. Дали ще съм най-дебели в YouTube? Май няма по-дебел. Не, има по-дебели от тебе. Кой? Не се сещам. Щом ти не иде бродърка? Поне с нещо сме първи вече. Ще готвиме. Ще готвим. Готвиме, бе. Айде. Дай софрата, дай тавата, дай пържолите, дай доматите. Имаш и дъска и нож. Имам. Давай всичко. И пак штураме ръкавици, нали? Да, дай ръкавиците. Дай, че ще ни хейтят. Но те ще ни хейтят с ръкавици и без ръкавици. Ама, както казва един приятел, турен им го на макинги. Ей, това трябва да се изреже. Значи, слагаме си олио Сол в в черешката. черешката. Слагаме си олио. Ако имаш и чесън направих, направо... Откъде Иван да си купи чесън направих? Олио си слагаме, ще още малко личи. Мислим, че... Добре. Не трябва да сложим и някаква такова. Малко водичка. Трябва водичка, задължително малко водичка. Гледай какви прости неща, които ми им говорим. Тия кеф за 10 минути се найдеш, но... Така, овкусяваме си пържолките. Овкусяваме си друг път. Иване, Къде да отвориш голямото много бутилче. модерно бе. Така ще се овкусиме, че... Овкусяваме ги с сол. Така, да не е много. Че те гледат, че не се учи. Така няма какво случи, той ние не знаме. Само че Митко е професионален готвач, аз съм любител. Обаче ме питат по магазините. Ой, какво ще купиш да? Ще готва. Черен пипер. На цвет. Да. Да стана ценно си ги изпущал отвори. Защо малко е така? Много аз обичам много черно перче на всичко. Даже не знам дали сте яли, някога ако идете на ресторант си поръчате пръжени картофи, сирене, турете черен пипер, да ви разбързате. Гърци слагат риган, бе. Мреми и с риган, аз обичам с риган. Така. Ама като са топли ги завъртиш с риган нищо. Така, овкусяваме добре пържолките, покрили сме си тавичката с зехтин и слагаме, редиме. Браво, намерил си с кожа. Да. С кожа са много добре. После ще ви кажа какво ще стане. Ще се съберат и 6 бе. Не знам заради тия пържоли до вечера дали ще спим долу, че... Нали Защо? казах къде ги... Абе верно. Че не знам видео. Тия са от кокошка момче. Да. Нали? Кокошка момче, знаеш какво е? Ей, точно бе, аз съм взел. Абе, точно- знаете ли, Точно тавичка съм взел. знаете ли кокошката, като яри петела, ще викате така после? Не. Намества си сотияно. Но много си противоречи, ама... Знаеш Да. ли петело, що няма ръце? Не. Защо кокошката няма... Да го каме сега пейли. Няма цици. блъски. За петел няма Има логика. Да. Овкусили сме си пържолките, Ванка. На нашия човек водата ще сложи. Ще сложим на тази нашия човек водата. Ми остави малко, че дефицит. Не, дефицит, бе. Как бе? Толкова или още? Перфектно. Не ни трябва Стига повече, то. ще пуснат много. Добре. Добре. Отиваме към фурната. Ванка, загрял ли си инфо? Загрял съм, Печката на дърва може да се определя градусите. Ванка каза модерна печка на дърва. 250 градуса. Сега ще ти кажа с точност. Ванка, кажи градусите. 220 точно. 220 градуса. Добре. Скъпи приятели, дошли сме при Ванката да му приготвим едни пилешки пържолки от бут, овкусени с сол и черен пипер, зехтинче, малко водичка. Слагаме пържолките във фурната да се запекат наполовина. След това ще ги извадим и ще наредиме върху тях доматчето. Но всичко по реда си. Ванка, заповядай като домакин, занеси пържолите във фурната. Благодаря. Значи, какво трябва да направим сега? Може да не го тържиш, мога да нарежеш на тънки лентички. Да, но по-как се запича. Ага. Да. Имаш и ренте. Абе, ето го. Ама за... Ще слагам ли си ръкавици? Аз ще настръжим сега. А я да ги ставим. Да, мога ги сваля вече. А сложим други после. Другите. Но за какво сте повече? За домаче. Ще турим, Ванка, трябва ми една чинийка. Колко голяма? Абе, огасен ми с камери. Не бе, така, браво, чичка. Сега като наредиме домачетата,
ги връщаме обратно във фурната, докато домата се запече. Така, докато хване един приятен загар и леко се сбръчка, нали така? И след това ще ги върнем, за да наредиме моцарелката и да печеме до златисто. Чичо каза за солчица, значи да има солчица. Той е главният готвач, професионалист, аз не съм. Ти пускаш музика. Аз пускам музика, ама сега ми се готви. Така. И сега готви. Сега Ванка, нашия домакин, печката. сега връща обратно в фурната пържолките с доматите да се сбъркат. Пилето във фурната. Нали знаете това с фурната, с пилето, има така двузначно. Така ли? Нали, Ти напълни фурната. при жена, нали знаеш, че преди да мунеш пилето в фурната, трябва да сгрееш тази фурна. Аз на жена ми си и пълним фурната без да разгревам. На студено. Тя после се стопля. Скъпи приятели, ще се видим отново след рекламите. Айде! Доматките вече са запечени. Чичо Митко, заповядай с моцарелката, поръсваме пържолките и доматките с моцарела. Мали, как слая? Богато! Как викат властта? Богато! Значи, като сложиш повечко, Да. така като се постопи, тръгне отстрани и се позапече и става... Значи сега нашия домакин Ванката ще върне пържолките в фурната до запичане на моцарелката до златисто. И след това сме готови и ще обобщиме цялата рецепта. Дай, Чичко, дай цялото. Да, така. Да, няма да остане, дай, майко. Ей, те това. Ванка, връщай ги във фурната. Айде. Скъпи приятели, ще се видим след рекламите. Ние имаме ли реклами? Не имаме. Ма нищо. Ще пуснем нещо. Внезапна, болезнена неспособност за уриниране, нарушена сексуална функция. Доброкачествената простатна хипертрофия, острия и хроничен простатит са чести заболявания при мъжа, които влошават начина му на живот. Решението за първи път в България – Брокселан Супозитори. Ванка, Опа. много е добра. Чинийки, вилички можеш да раздадеш като домакин. И една лопата. И някаква, Изревачка, ако има, ако знаят хората какво е изревачка. И някаква решетчица или нещо. Взехте ли, не? Не, нема леп. Без хлеб, Чичо Митко трябва да отслабва. За какво е бил при доктор Емилов? Има. Дай жена. Тази камера работи ли? Нямаше, сега за това, ама светлинката на камерата. Не си пуснал на тази камера. Много битови тия чинии, бе. О, мале Ванка, я ли какво знае този човек? Мил ли си? Колко трябва? Още една, само чекайте. Мил ли си ги вика? Не, бе. От предишния път така си ги оставих. Ванка, не забрави, че оператора ни е човек. И Е, ние от наш какво правим на Северо-Запада? Чиници ги не миеме, отопиме и Изстигаме. стриеме, айде, какво? Кучето Не, го бе, изчистиме. Не, така си е, да, знам. Самата вода е тук във. Върви. Да, Варойкова ти е водата, нали? Ти Ванка, я дай затова не пиеш вода. Ванка, я дай една специална съставка, къде ти я изках преди малко. Охо, има специални съставки. Има, разбира се. Глей сега какво става, глей. Домашна чубрица. Я. Мале. Тебе дава ли ти телевизор? Не. Що не завърни? Глей. Майко. Спре записа, бе, брат. Абе, Посолил го нищо. питай ме. Тук се пипа екрана. Пуснато ли е сега? Глей. Мале. Вижда се. Достатъчно. Няма. Охо. Ще ми усмърдиш камерата. Глей само домашната чубричка. Майко. Я ви, бе. Глей. Това може да си е. Бива я направо. Такова с лъжицата си маш. С малко кетчуп. Благодаря, Ванка. С малко кетчуп, Ваню. Само една лопатчица. Да, нещо си сервираме. Та домашнярка, моля да сваля долу. Да, няма проблем да свали си аперитива на земя. Сега ще пробваме. Айде на Мако. чичако. Къде ти ще ги, бе? Малин, гледай. Не, ти си професионалист, бе, за какво? Ай, тази за мен, бе. Я бе. Ей, нагъл. Няма. Чакай, бе, нож ще ти даде. Не искам Имаш ли нож. ножо? Аз обичам да ям без Да, нож. сега. Яш като вафла. След това като я. Ние сме двама наркомани в гората без нож.
Да. Глей се. Ще отслабнеш за те. Глей. Я спри с малко камерата. Не. Сега ще те питат, що си без ръкавици. Да питам. Кажи, защото си го слава в моите уста. Да. Това е... Като ще го оставим. Да фащаме. Окей. Абе, жена ти се с ръкавици ти го пипа, а? Да. Пичове, това да го меднем или... Не така, Няма, с няма. ръкавица. Ванката няма проблем, той живее тук в Балкана, в гората. Разбира се. А сега ще видите какво ще правим. Не ме така да има повече. Ти като го извадим, това го сложим на другата листа. Брат, Да го абориген. туриш тук ли? Не искам да... Какво искаш? Гле, Абе, да пиеме по една чаша. не мога да го сложиш. Да. Не бе. Къде не мога, това ли вратко долу? Не, Така да кажем, по една глътка ми. спирам. Ама се види. А моля ми снимаш така едно кадърче. Не, чекайте, стойте, бе, ние да снимаваме, бат, се върнете пържолите от тавата. Глупости. Кое бе? Кое не Това сме? глупости, бе. За кое не сме снимали? Сложиме самото яйни, нямаше нищо и с брадата отурме почини. Не бе, нали? Камерите снима? Нали снимат, го бе. снима камерата, го снима тази близката камера. По-лудо да направим, бе. Дай на това, Не, не знам. дай на те тук на На порцията. чиниката, на порцията. Дайте сега. А? Снимайте си, говорете си. Да бе. Правим сега професионални кадри, гледайте какво става. Гледай. Абе, знаеш, че само аз съм с престилка, гледай. А гледай, какво има Си на с престилка? престилка, защото си главен Не. готвач, а пак Нож. аз съм... Маре, нож не има, бе, а, има нож, бе. Аз трябваше да си донесем контролера, това не е макро. Я тук малко, Мартине, Ама чекайте, бе. ева да То ви, няма макро, май. да видя това нещо. Мале, аз сочно ли е, мали? Гледай. Нещо замлъкнахме, а? но- Такова не уратите. Не урати. Сашо Зори, я кога урати му. едем, За така мен, викат при нас, аз кога не искам едем, чаша, аз съм приятели, в не. колата. Аз съм с колата, не искам чаша. Така, Ти че че ние ще дадем ли ще пушим цигари? Аз си попушвам. Аз мога си ям и да си пуша. мале, а хлеб? Няма хлеб. Банкар. Стига са чеки, он вино леп, но не мога да смогне. Бе, ние му казваме леп, он май Ние се за вино ли обърка го и- изпратихме? Да. Я пия вино. Ма и аз не пием. Ама... Он ще пия. А наш какво установиме? Че само ти ще пиеш. Няма ни малко. Аз съм с колата, на мен не ми си пие. На Мартин така малко му си. Но явно толкова. Две глътки. Край. Че чачи сме пие, ние не пиеме. Фиш, аз сме го спил. Аз колко съм изпил, тия дет ни гледат, сега не мога да преплуват. Така. А и виното Дай си сега пие пробвам. за вкусяване на яденето. Ванка, заповядай. А лебед си седай. Имаш ли? Абе, Чичо на диета всеки ден, нали? Спрел ги, иначе ги е спрел. И аз ти казах, с това няма да стане работа. Ще стане, бе. Ще стане бабата. Кога? Гледай. Знаеш ли кои викат, че винаги могат да спрат? Само пияниците и наркоманите. Ние сме едни наркомани в гората без нож. Гледай. Както искаме да си благодаря на нашия домакин, че аз не ви на камера. Айде, благодарим на нашия домакин за любезното гостоприемство, за поканата. А кой иска сега хлебец? Извинявай. Всъщност той не ни е поканил, аз му предложих да му дойдем на гости. Ама Радвам се, брат. Ама той се... Да се видиме най-вече или да се чупи. Мале, гледай, държим лебо, чукане. Ние до вечера, Ване, пак ще се видим с тебе. Да. Ванката. Много хубаво, Това е много рекорд, ароматно това вино, бе. Много ароматно това вино. Значи да обобщим рецептата ми. Овкусихме пържолките само с сол и черен пипер. Сложихме на дъното на тавичката олио, след това на шеф Ангелов олиото, след това малко водичка и запекохме пържолките на 50%. След това ги извадихме, Ванката ги донесе, наредихме доматчетата и ги върнахме да се запече и доматчето. След като се запече и доматчето, сложихме така тъничко малко количество моцарела, което Чичо Митко рендоса и сложи върху пържолките. След като се запече моцарелата, Ванката сервира пържолките и Чичо Митко ги поръси с домашна чубрица. Страхотно! Сега ще На виж. здраве и добър апетит! Ние продължаваме. Преглъщайте!
Сега ще видите от чубричката за какво стана въпрос. Нали? Какво предава. Ние добре дадем говорите, обаче това е за гладни време. А? Това за гладни време. Сега човек, те пълно леко си припреме, няма какво, не всеки си опусти и там гледайте къде. Но? Ама ще трябва да си япне човек. Ти продължаваш да маш на диалект, все едно сме вечерта на северо-запада, ама нищо. А Натали, какво трябва да правите? Малко пак. Глей, Да? глей сега. Те така Ще лебецо, отслабне. завъртиш. Пумба. Тимони Пумба. Абе, прибрали си кашкавалче. Добре лече. Абе, аз си пия водица. Добре. Скъпи приятели, ние сме чичаците от механата, гостувахме на Ванката. Много добро момче, много гостоприемен. Хапнахме, побъбрихме си, влязохме и при някои от вас във вашите къщи, тези, които са ни гледали. Ако искате и други такива видеа, ако са ви забавни и са ви интересни, може да чукнете камбанката, да натиснете бутона за абонамент, напълно безплатно е и да може да се информирате и да получавате всяко ново видео, което ние качваме. Желаем ви здраве, любов, късмет и до нови срещи! Очаквайте ни не знам кога. Следващия път. Живи и здрави, до другия път. Да. Айде, момчета. Айде да здраве. Аз съм с водичка.